Мои стихове, сатира. Искало магарито да е катър, но имало един кахър. Не можело с този над да кара все напред-назад. Но нещо пречело му, тъй решило да се отърве с онуй, наречено магаришки инат. И то с магаришки сурат. Дано кобилка го хареса, че магарицата му деса, високо вири си главата, с нагоре вдигнати краката. Не искало магаришки товар, не искало да слагат му самар, не искало магаришки рев, а искало птичи напев. Умръзнало му бе сеното, слама, ечемикове зърното, фураж конски иска да яде. И то с доза за коне. Тръни плод, морков хляб, деликатеси на обяд, сутрин, вечер, ей така и да избягва захарта. Пребутват му дори плакати, такви предизборни плакати. Преживно е и то се знае и тревопасно. Кой не знае? Не иска клонки от дървета, не иска жълтите павета, каляска златна му се иска, да теглия му се прииска. Искало магарито да е катър. Щом кон не може, по-добър късмет и жреби в живота, а не магарешка Голгота.